тука. Идва една от необичаните много от каволджиите гами. Ритиес Махор. Тя спре с карма. Значи зато ли се дупчицата наполовина. Което е отворено е ми, което е отворено ре, половинката карма е редиес. Така. Иначе можат всички дупки да се ползват на кавала с карма, тогава се увеличават възможностите. За четвърт тонове трябва голям музикален слух. Петното свирене е, като се правят устните на тромпета, а долната устна е по-статична, горната вибрира. Аз не знам всичко по кавала, просто ви показвам каквото знам за сега.
по принцип не съм учител по кавала. Но много хора питат. Така че може да направя една школа за деца, примерно в Троян, няма такива учители. Ама е, примерно не ми се занимавам, може да гледате видеокурса. В моя канал на Калин Кирилов Бон. И това е. За сега.